Здравейте, скъпи приятели! Включвам се, за да отговоря на един от въпросите, който бе най-задавен от вчерашното ни вайрал видео, за което много ви благодаря. Който не е гледал клипа с хлебарката, която уби PlayStation 5, може да го направи само като слайпне веднъж по екрана нагоре. Сега към въпросът, който вече е задаван милиони пъти. Как е най-правилно да стои нашата конзола? Хоризонтално или вертикално? Отговаряме бързо и директно. Конзолата е проектирана да работи и в двете позиции. Течният метал обаче е с по-рядка консистенция от термопастата. Какво значи това? Когато я държите хоризонтално, перфектно. Течният метал се стои в хоризонтална позиция, гравитацията си го дърпа надолу, но той няма къде да отиде. Когато обаче конзолата ви стои в вертикална позиция, се получава една оттечка в повечето случаи долу в десния край, когато я отворим и видим. И в двата случая чипа е защитен от силиконова подложка, която няма да ви предаде, въпреки че има и такива случаи, но те са наистина ред. Тази подложка служи за това течният метал да не се стече надолу, да отиде към други компоненти на дънната платка и по този начин да я повреди. Имаме предвид, разбира се, че той е електропроводим. Съветът на PC Tech България тук е следният. Държте си конзолата хоризонтално при възможност. Ако я държите вертикално, на максимум 2 години, веднъж е необходима една профилактика, за да се погледне дали само ще се разнесе или пък дали има и окисление и вече трябва да се почисти и да се нанесе наново. Това от нас, надявам се да съм ви бил полезен, а за тези, които казват, че това е мит, повярвайте ми, не е точно така, защото наистина не знам, вече стотици конзоли не минават през ръцете. Имайте предвид, че отеча на течния метал си го има и ако имате възможност да си държите конзолата хоризонтално, просто го направете. Здраве и късмет, виждаме се в следващото видео. Чао!